Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате на електронната поща. Валентин Методиев с въпрос за това защо Ландо не получи наказание за неправилно влизане в бокса в Русия. Аз съжалявам, че въпросът е толкова изостанал в крайна сметка в нашия лист. При положение, че за подобни случаи винаги е имало някакво наказание. Пример, в близкото минало има страшно много. Аз мисля, че ние доста коментирахме темата по телевизията в следващите дни, буквално след състезанието в Русия, но тъй като въпросът за този тип наказания беше коментиран след това многократно. Примерно Алонсо каза, че очевидно националността на пилота има значение, защото примерно при подобен тип инциденти други пилоти наистина са наказвани, включително Хамилтън на Хокенхайм. Фредерик Васьор от Алфа Ромео буквално изригна и каза хора за подобни събития. Кими беше наказан, Юки Цунода беше наказан в Австрия, дори само защото беше настъпил линията при влизането в пита. Сега това наказание, това, че не получи Ландо наказание в Русия, според мен е абсолютно говори за тази непостоянност в прилаганията на правилата. Много ми беше симпатичен Ландо в цялото развитие на събитията в Русия. Съчувствието наистина към него съществуваше, но правилата са си правила. Той действително според мен наруши категорично правилата. Трябваше да бъде наказан сега. Това, че примерно Кими ще вземе точка 2 повече, това не е от такова значение в общото развитие на шампионата, но действително правилата трябва да се прилагат по един и същи начин. Да, може да има много допълнителни обстоятелства, различни гуми и така натам, но гумите в крайна сметка той си избра да бъдат тези. Така че това е моето мнение по въпроса. Естествено имаше много обяснения, тълкуванието на комисарите за това, че е загубил контролната автомобила и още какво ли не. Но Формула 1 продължава да страда от тази, как да кажа, от тази не съвсем еднаква мярка, която се използва към действията на пилотите в отделните състезания. Не случайно за мексиканската гран-при Майкъл Маси каза, че ще събира пилотите, още веднъж да им обяснява кое може, кое не може, защото имаше адски много спорове и след състезанието в Штатите за голямата битка на Алонсо с пилотите на Алфа Ромео, за това, че той трябваше да върне позиция, след това Джовинаци трябваше да върне позиция, Алонсо изригна Дано Кими, не трябваше да върне позиция. Изобщо един куп такива събития, които трябва още веднъж да се прецизират. Много е трудно наистина спортмени на комисарите да оценяват всяка една ситуация по различен начин. По-скоро трябва да има много по еднакъв критерий. Не случайно толкова много години се говори, че и самите комисари трябва да бъдат едни и същи, защото, знаете, на всяко състезание те са различни. Има много субективен поглед към едно или друго събитие. И да видим, защото все пак правилата се променят в чисто технически план, в финансов план. Трябва да започнат да се променят малко и в спортен план и да стават действително малко по-постоянни. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.